Здравейте на всички, както виждате вече един от висшачите гости на стадион Христо Ботев е вече тук. Това е господин Славчо Атанасов, кмета на град Пловдив. Здравейте господин Атанасов, как е настроението днес? Добро е настроението, но и малко тъжно, тъй като според мен днес ще изпратим последния мохикан на големия български футбол. Много ми се иска от тези деца, които в момента растат като поколение, някой да е като него. Дай Боже, дай Боже. Но на този стадион аз съм доведен на 4 годишна възраст, така че винаги се чувствам като от дома си. Винаги сте и добре дошъл тук. Това кой мач на Ботев е през този сезон или не можеш да кажеш така? Вижте, през този сезон имах 1-2 мача, но истината е, че мен Ботев ще почна да го посещавам, когато вече влезнат в Б група, защото в Б група имаше един-единствен отбор, който можеше да така да противостои на Ботев и това беше Нефтохимик. Това е истината. Това е факт. Бяхте, си спомняме и на празненството за честването на 99 годишнината. Там и видяхме. Важното е, че каквото мога помагам. Виждате, голяма борба се водеше за този стадион. Края на краищата, най-после стадионът го предоставихме на новия футболен клуб Ботев. А новия футболен клуб Ботев и Ботев е там, къде са неговите привърженици, къде са традициите, къде са легендите на отбора. Виждате колко народ е дошъл да изпращането на видео, значи отбора е тук. Точно така е. Един друг голям футболист, може би най-големият футболист на България е днес тук, говоря за Христо Стоичков. Той беше на стадион Пловдив преди броени дни, а това е тема, която интересува всички нас. Има ли някакви новини от там и какво е развитието с този стадион? Аз две официални писма изпратих до министър-председателя и до господин Дянков. Няма никакъв смисъл да се дават 140 милиона лева за нов стадион в София национален, когато с 12 милиона лева, максимум до 20, стадион Пловдив може напълно да бъде възстановен и да бъде превърнат в национален стадион. А другите 100 милиона лева да бъдат дадени на другите градове, тъй като там спортната база също не е в добро състояние. И това е най-красивия стадион в България, стадион Пловдив. А тази сума, смисъл 12 милиона лева, откъде е? Тази сума, официално писмо прати проектанта на стадиона. Знаете, това е архитекта, който е строил стадиона. Той прати официално писмо, с което твърди, че сумата, която е необходима за възстановяване на стадиона, е 12 милиона. Има официално писмо. Къде са 140 милиона, къде са 12 милиона? Не, това наистина е парадоксално. Така е. И ние заслужаваме така този стадион и днес ще го покаже тази публика. Имайте на предвид, архитектът е един от най-добрите в страната и в Пловдив, който е проектирал стадион. Името му може ли да се сетите? Валентин Маринов, разбира се. Архитект Маринов официално писмо прати до общината, с което човека пояснява, че не повече от 12 милиона ще са необходими той да бъде възстановен напълно. Имайте на предвид, че общината поддържа в идеално състояние тревната настилка и пистата, която е изключително скъпа, тъй като на времето там се провеждаше световно първенство по лека атлетика за юноши. И пистата е една от най-добрите, да ни кажа най-добрата в България. Общината я поддържа в перфектно състояние. Също футболния килим също е в перфектно състояние. Така че ще има нужда само чашата да се ремонтира. Ами, от името на всички хора, които са тук, на вас разчитаме за това нещо и да ме остане. Благодарим. Здравейте на всички. Пред нас е Ангел Ванчев, човек, който отговаря в щаба на Ботев Пловдив, връзката с феновете. Здравейте, господин Ванчев. Здравейте. Какво е настроението преди бенефиса на Коцевидо? Както виждате, настроението е приповдигнато. Отдавна не сме присъствали на такова емоционално и приповдигнато настроение преди футболен матч. Колко време трябваше подготовката за този матч? Да ви кажа, идеята беше родена доста отдавна, но подготовката трябваше всъщност последната една седмица. Кажете малко повече за работа през годината, свързана с феновете. Еми, какво да кажа за феновете? На всички е ясно, че феновете на Ботев са най-емоционалните и изключително много обичат отбора си. И имахме периоди, в които феновете бяха доста глупости правиха. Радваме се, че последната година и те разбраха и ние се стремим, каквото можем да направим.
да бъдат 12-ти играч на отбора и те го доказаха, всъщност както винаги са го доказали, но особено последната година, макар и в В група, навсякъде феновите бяха 12-ти играч. Нямаше место, където да има нещо, което да е наказуемо спрямо нашите фенове. Тоест, работи се и продължаваме да работим и ще се стремим. Всички разбраха, че това е начинът да се подкрепя отбора. Как ще подобрите агитката? Всеки матч да има това ниво, каквото е в момента, като днеска, всеки матч да е празник. Еми, ще се постараем, ще работим по този въпрос. Виждаме, че с малко усилие от наша страна се получава един празник и ще се постараем и за Б група да бъде така. Благодаря. Едно пожелание? Еми, пожелание Ботев да се върне където му е местото и дай Боже стадиона да бъде пълен, но за Лига Европа, не само за промоция за Б група. Мерси. Всичко добро. Мерси. При нас е Ангел Палейски, президент на Ботев Пловдив. Кажете малко думи за как трудно ли се влиза в първенството в професионален футбол? Ами, трябва да ви кажа, че това, което изживяхме, първо беше една огромна радост за феновете, които бяха загубили доста доверие, но в момента отбора набира скорост и за трудното то за мен вече мина. От тук нататък в професионален футбол мисля, че ще вече е по-лесно. Видяхме израстването на много млади момчета, които ти първа ще се изкачват в българския футбол. Да, това е факт и вие видяхте футболисти за 6-7 месеца като Гуджев, Асенов, да не ги изброявам в момента всички, да ни пропусна някой. Показаха едно голямо израстване и се надяваме, че те за бъдеще също ще бъдат фактор не само в Ботев, а и за националните гарнитури. Какво предстои за Ботев от тук нататък? От тук нататък момчетата заслужават една заслужена активна почивка и на 25 юни в 6 часа е първото събиране под новия старши тренер Петър Купчев и оттам нататък вие ще научите сами което предстои. Конкретни имена, които ще дойдат? Не, сега нека да се наслаждаваме на победата и на празненствата. Имената са вече 5 сигурни, очакваме още следващата седмица още едно попълнение, но смятам да ги запазим. Знаете, в момента сме в трансферен период и нека да ни предизвикваме петите на други отбори, ще го запазим в тайна. Трибуна Исток днеска беше повече от на ниво, както и през годината. Аз съм го казал много пъти, наред с израстването на отбора и Трибуна Исток е най-големият фактор с израстването. И виждате отношението на двете публики. От тук нататък аз искрено се надявам всички публики в България да бъдат така и да се получава празник там, където има футбол. Мерси, успех! Мерси и на вас! Коце, ти някои думи за всички хора на Ботев, които гледат по телевизията сега? Ми, да бъдат винаги така с нас, да ни подкрепят и в когато имаме успехи и когато имаме трудни моменти. Те винаги са го показвали, защото те са част от Ботев. Без тях Ботев не може да го има. Съгласен съм, невероятна публика. Днес това е нямам думи. Ден. Не е само моя ден. Напротив, днеска е деня на Ботев Пловдив. Виждаш, завръщаме се в професионалния футбол. Дай Боже да вървим по този път, който тръгнахме лятото, миналото лято. Това е едно отличие за теб, за работата. Не само за мен, това е едно отличие за Марин Бакалов, най-вече за него, за мен, за Вичев и за момчета. Какво си пожелаеш? Здраве на мен, на отбора, на нашите фенове и успехи. Европа? Дай Боже да се завърнем там, където не е местото, по-нататък ще... Дай Боже. Дай Боже, да. Само Европа е напред. Ангел Раков е до нас. Как се чувстваш? Добре, много добре. Направо... Ти беше в класацията на сайта на Ботев Пловдив за футболист, който се бореше за първата тройка, но точно в този момент беше изместен. Е, това не е лошо, сега няма проблем. Факт е, че феновете одобряват играта ти и старанието ти на терена. Да, за което много им благодаря и съм признателен, наистина. Много е важно това за мен. Какво си пожелаеш? Само здраве, късмет и успехи до година в Б-група. И само нагоре, вече. Мерси, пожелавам ти го и аз. Благодаря. Второ място в анкетата на феновете за футболист на сезона на Ботев. Това ти е първи сезон в мъжкия футбол. Очаквал ли си и въобще как се чувстваш след тази награда? Лично не съм го очаквал, но такива работи не да ме радват, ми не знам.
нещо повече от радост. Една голяма благодарност на всички фенове, които са гласували за мен. Нали? Се надявам така с още по-добри игри да ги радвам и да продължаваме нагоре. Като че ли тези над 10 000 души, които се събраха днес на последния матч, са най-ясната оценка на това, което направи Ботев през сезона? Еми, абсолютно. Това е най-високия критерий. Ако тези 10 000 хора не са доволни, значи не е както трябваше. Много хора се питат по форумите, Васил Гуджев получил ли е предложение за договор с Ботев? Еми, да. Получих предложение и ще оставам. И моето желание да остана тук, нямам така намерение да ходя където и да било. Предполагам сте амбицирани и още през следващия сезон по подобен начин да се завърнете в А-група. Абсолютно. Даже и по-убедително, ако може. Добре, и накрая нещо, ако искаш да кажеш на хората, които са гласували за тебе и така ти се превърна в един от любимците на публиката на Ботев. Еми, пак да им скажа благодарности. Щом са гласували за мен, значи да е имало за какво и се надявам до година, ако има пак такава анкета и пак да гласуват за мен и още повече хора и да се доказвам все повече и повече. Гледат ни директно в официалния сайт на Ботев Пловдив след последния матч за първенството. Какво те питам в началото, как се чувстваш в момента, какво е усещането? Ами усещането е страхотно, чувствам се много щастлив, така както аз, така и моите съотборници, всички, които присъстваха и обичат на стадиона и обичат Ботев. Радостното е, че вече сме на 100% така официално в професионалния футбол и се надявам за напред да вървим все така добре, да побеждаваме отборите, да радваме тази прекрасна публика и това е което мога да кажа. 45 гола, ти брои ли си ги, да не сме объркали ние плюс-минус 1-2? Аз, ако така колкото и скромно да прозвучи, мисля, че са 50, смисъл с днес. Не броим купата, ние броим мачове, головете само за първенството. Значи, 48, ако не броим купата. Добре, извиняваме се, ще направим справка, но така, какво си пожелаваш за Б-група? Според теб отбора в този му състав има ли качество да се бори за първото място? Абсолютно, както знаете сега идва един доста така добър тренер в лицето на господин Хупчев. Какво си пожелавам? Пожелавам си да съм жив и здрав, което е най-важно. Не само аз, така и моите съотборници. Така с 2-3 нови попълнения, които ще подсилят отбора, мисля, че няма да имаме проблем да се върнем в А-група. И последен въпрос. Как се чувстваше преди 10-11 месеца, когато дойде в Ботев и как се чувстваш сега? Какво ти беше в главата тогава? Сега, какво ти е? Случиха се много неща с теб, включително и на полусезона. Ми, виж сега, когато дойдех тук, отначало така бех малко притеснен, като че и да, понеже не бех така сигурен дали ще бъда прият от публиката, но както знаете всички, бех прият доста топло, както тогава, сега е същото, за което съм им благодарен. Аз мисля, че колкото и нескромно да прозвучи, съм си го заслужил с игра, нали, с отбелязаните ми голове за Ботев. Това е което мога да кажа. Днес преди официалния матч имаше в бенефиса на Костадин Видов, участваха много легендарни играчи на Ботев, с които клубът е постигнал най-големи си успехи. Ти така гаделичка ли те отвътре, примерно с твоите съотборници, да се наредите като второ златно поколение? Защо? Защо не? Всичко си зависи от нас и всичко е в нашите крака и ръце. Ако се трудиме и се доказваме на терена, защо един ден да не сме като тях? Мерси. И лека почивка.